Bulgarca başlangıç cümleleri videomuza hoş geldiniz. Здравей! Как си? Добре съм. Как се казваш? Казвам се. Откъде си? Аз съм от Турция. Извинявай. Моля. Колко струва? Това е хубаво. Къде е тоалетната? Имам нужда от помощ. Ще се видим скоро. Доскоро. Какво правиш? Няма проблем. Много е хубаво тук. Какво време е? Как се чувстваш? Много добре. Може ли помощ? Благодаря за помощта. Ти говориш ли български? Не разбирам. Можете ли да говорите по-бавно? Какво правиш днес? Обичам това. Това е невероятно. Какво препоръчваш? Може ли сметката? Колко е часът? İzlediğiniz için teşekkürler.